Добра игра, добри взаимодействия, красиви голови. Зарадвахме хората, които са дошли да ни гледат. Поздравявам чат. Милко. Видяхме, че някои говорите, стигнахте с статични положения, за учени комбинации бяха. Това бяха неща, които сме работили през седмицата. Радващото е, че почваме да вкараме от такива положения. Ивка. Абсолютно, просто с оглед на това, че той пропусна няколко мача, решихме да не рискуваме. Едно по време е напълно достатъчно за него на този етап. И е мач в сряда и трябва да запазим всички, които можем да ги използваме. Емил Косов. Реагирате още по едно отбеждане там, футболист на София 2010. Страхувате ли се за вашите футболисти, тъй като имате доста контузии? Да, ако трябва да бъда честен. Не може през това честно да си позволя на трябва да има такива влизания без всякакъв умисъл, просто лишение от смисъл. Стефан. Господин Янев, запазихте част от титулярите, ако можем да ги разделим от титуляри и разделим на всички, сте готови да бъдат титуляри. Доволни ли сте от тези, които влязоха в стартовите 11? Много съм доволен от тяхното желание, от тяхното старание, от нещата чисто в футболен план, които те показаха. Така трябва всеки един от тях да подхожда в мачовете, в които играе. Без значение какъв е мач и какъв е заряда в него. Емил Коцев. Господин Янев, един не спортни клинически въпрос. Постоянно в момента изгледат някакви информации, свързани с бъдещето на клуба. Дали ЦСКА ще бъде това окръжна във Бърго, повлияят ли те на вас? И имате ли някакви гаранции, че ще продължите да продължите с създателя Бърго? И аз всеки път ви отговарям на този въпрос и ви казвам, че от мен се иска да си върша работата на терена. Да дам най-доброто от себе, за да може тези момчета да варят футбол такъв, какъвто да връща хората на стадиона. Стефан и след това Петър. Господин Янев, доколко важен е преди купата на България с ЦСКА, защото може би това е на момент, където може да се свърши часовниците. И втори въпрос към този турнир, естествено. До сега в него падаше Анатолий Господинов, ще продължавате ли за купата така да действате и стоя повече от вас? На втория въпрос ще видите в сряда. И относно турнира за купата на България, подхождаме сериозно към него. Както видяхте, изиграхме по брой мачове толкова, колкото някои от отборите Шампионска лига на този етап нямат. И ще направим всичко възможно, всичко, което е по силите ни, да зарадваме хората да дошли на стадиона и да продължим напред. Петър Иванов. Тази поредица от убедителни победи, крие ли според вас някакви рискове в контекста на предстоящия мач за купата, който все пак е с съперник, който е на ниво по-нагоре? Напротив, това за нас трябва да е матч, който има допълнителен стимул за всеки един стъпил на терена, за всеки един, който иска да играе. Не веднъж ви казах на вас, че това е турнир бонус за нас, в който наистина ще свериме часовника си, ще разбереме къде се намираме на този етап, какво има да подобряваме в играта и какво трябва да искаме още от нашия отбор. Емил Коцев, след това Стефан. Днес видяхме момчуца там, който е стартирал тренировки от тази седмица. Кога ще бъде ли готов този игра и ще го видим в групата? На мен ми се иска да мога да го използвам още в сряда, но на този етап това е невъзможно, първо защото в противен случай, ако го използвам, ще наруша целият ритъм, който му изграждат доктори и треньори, които работят с него. И второ, което е на първо място, неговото здраве стои най-отгоре и няма как да рискуваме с него. Стефан. Господин Янев, малко по-остречен въпрос от отбора, въпреки че е доста свързан с вас. Администратора Кирил Костов се раздели с клуба след повече от 10 години. Вашия коментар, той беше администратор по ваше време, когато играхте. Пожелавам му всичко най-добро на Кирил Костов. Той човек... При всички положения, всеки, който е бил в отбора толкова дълго време, би трябвало да липсва. Той човек, който се е отнасял сериозно към задълженията си. И както вие сам казахте, това не е въпрос спортно-технически, на който трябва да отговарям. Но ние като клуб пожелаваме всичко най-добро в неговото развитие. Петър Иванов. Избягвате да отговаряте на въпроси, свързани с спортно-технически неща и все пак това, ако ЦСКА загуби 15 точки по административни причини, не се ли притеснявате? Как ще повлияе изобщо на отбора на тези млади футболисти, които трупат победа след победа, в крайна сметка може да се окаже дори недостатъчно за промоция в Б-група? Разбира се, че се притесняваме. Не отговарям на тези въпроси, защото не са от моята компетенция. Обичам да отговарям на въпроси такива, свързани с работата ми на терена и няма човек, който да не му влияе това нещо. Още повече на тези млади футболисти, които сами виждате се раздават на терена. Аз съм всеки ден с тях и виждам едно желание, старание за израстване и те го показват във всяка една тренировка. Така че ако искаме да виждаме млади момчета в българския футбол, трябва да им дадем шанс за развитие. Стефан.
Господин Янев, превръща ли си го западната две група в паранспомните два основни отбора? Очаквате ли да загубят вашите противници от Вишчо, Витоша, Бистрица, някъде точки и всичко се решава преки това? Пак ви казвам нещо, което в първия ден, в който седнах тук пред вас, споменах. Има много сериозни отбори. Това, че ние не сме се изправили срещу всеки един от тях, не означава, че подценяваме когото и да било. Напротив, ще видите, че има много тежки мачове, които ако ни подходиме сериозно, ще береме доста ядове. Също се отнася и за останалите отбори в групата. Не подценявам абсолютно никой. Какви ще писи, ще бере ядове? Идея си нямам. Трябва към тях да го зададете този въпрос. Последен въпрос е Мил Коцев. Казахте за младите български футболисти и предполагам се ли трябва да прекратят ниво българския футбол. Как ще коментирате това, че някои от отборите гласуват доверие за много кратко време на български футболисти, чисто законово да спазват ли? Имам мнение и по този въпрос, но позицията, която взема в момента, не ми дават право да го изразя гласно. Когато ЦСКА стигне до ниво А група и трябва ние да правим така, че да спазваме наредбите, ви гарантирам, че това ще се случва на 100%.